Здравейте, варненци и всички българи! Днес искаме да повдигнем въпроса за едно от най-значимите културни събития в България. Събитие със световно значение, отпечатъка му носи клеймото на едно от най-старите и значими в културните среди в страната. С него се свързва името на нашия град Варна и той е притегателна сила за дейци и артисти от всички континенти. Искаме да си поприказваме за значението и стойността на международния балетен конкурс Варненско лято. Защо отсъства от културния афиш? Колко ни липсва, колко помага за възпитанието, приемствеността и развитието на класическия балет в България. Затова днес съм поканил във връзка на живо Диляна Никифорова, дългогодишна прима балерина на Софийската опера и балет, която към момента е преподавател в Балетната академия на Виенската опера. Завършила е хореографското училище като ученичка на прима балерината Красимира Колдамова. През периода 1991-1994 година работи последователно в Щутгарския балет Джон Кранко, Марсилски национален балет Ролан Пети, Младия френски балет, Белгийския кралски балет. От 1996 година е прима балерина на Софийската опера и балет. Носителка е на редица награди от престижни национални и международни конкурси, включително на Кристалната лира на Съюза на музикалните и танцови дейци за върхово постижение в ролята си на Одета Одилия от балета Лебедово езеро през 1997 година. Лауреат е на Международния балетен конкурс във Варна през 1998 година. В репертуара си има над 50 роли, гастролира в Европа, Азия, Африка и Америка, гост-солист на Норвежката национална опера, Националната опера в Белград и балето Делсют. Доктор по театрознание към надпис Кръстю Сарафов през 2010 година. Преподавател в АМТ Пловдив, доцент от 2018 година. Диляна Никифорова е автор на книгите Танцов театър и танцови техники, Българският национален балет в края на 20 век и началото на 21 век. Създател и ръководител на Балетна академия Мариан. Идол и артист за подражание, обичана и вдъхновяваща младите надежди не само в България, и тя запалва любов и всеотдайност към танца във всеки. Аз от своя страна съм Николай Капитанов, общински съветник за мандат 2019-2023 година в община Варна от листата на Демократична България, член на Да България, член на клуб 9 декември. По-настоящен съм кандидат за общински съветник от листата на Продължаваме промяната Демократична България с бюлетина номер 66 и преференциален номер 122. Здравейте, госпожо Никифорова! Здравейте, господин Капитанов. Радвам се да се видим с вас. Днес сме се събрали с вас двамата да обсъдим една тема, която изненадващо, но се оказва изключително важна за Варна, но в същото време пък сякаш не е чак толкова популярна сред масовите среди. Моята молба към вас е да ни върнете към вашето минало и да ни разкажете малко повече за историята на Международния балетен конкурс. А след това вече ще поговорим за това, защо той е толкова важен и защо ние трябва да направим всичко възможно той да се върне обратно на нашата сцена. Международният балетен конкурс във Варна не е изненадващо, а напротив, той наистина липсва на световната сцена, липсва на света, не само на варненската сцена. Моите колеги, познати тук във Виена, въпреки че мина време от последния конкурс, мисля, че 2018 беше последния конкурс, реализиран, все още ме питат, ама какво става с конкурса във Варна, кога ще го има? Първото му издание е от 1964 година и в тези далечни години е бил действително първият балетен конкурс и форум от такъв тип. По това време това е било и така част от презентацията, лицето на държавата. В този форум са се конкурирали школи, бих казала, руска школа, френска школа, датска школа, представители на азиатския свят, на Китай, на Япония, на Корея, Канада, Съединените щати. Това конкурса във Варна, разбира се, големи имена са минали през него, и особено когато говорим за първите издания на конкурса.
хора като Владимир Василиев, който е единственият носител на голямата награда, също Ева Евдокимова, нашите български звезди, които не са само български, а международни от това време, Красимира Колдамова, Вера Кирова, по-късно следващо поколение Евгения Кръста, Бисер Деянов, след това Ясен Вълчанов, Ренат Имаев. Много не мога да изборя, разбира се, всички хора, качествени артисти с качествено развита кариера след това, които са минали. Но действително Михаил Баришников, Наталия Макарова, много са и това са наистина големите имена в балета от това време и след това. Силви Гилем, Силви Гилем, тя е цяла епоха нова, по-нова, това е по-ново поколение. Вече в балета, между другото, поколенията се сменят много бързо, генерациите се сменят много бързо, както на артисти, така и на хореографи, на директори на училища, балетни трупи и компании. Но така или иначе, като първо такова събитие и като форум за състезание, това е още времето на студената война, разбира се, на форум за състезание между двата лагера. Много дълго време така конкурса беше с почти уникален статус, а не само и заради това, а защото сцената на Варна е уникална. Тя е с тази зеленина, летният театър няма такава сцена, наистина няма такава сцена. Тя е много трудна за танцуване, но пък за гледане е изключително красиво. Сега конкурса в началото си е част от, както аз споменах, че той е бил държавна политика, той си е бил част от Министерство на културата, под шапката на Министерството на културата се организира, финансира, менажира. Вече с промените от 90-те години и демократичните промени, по една или друга причина той се превръща в частна фондация. Аз не знам подробности там, но мога да предположа в тези години, първите след промените, държавата, меко казано, вдигна ръце и абдикира от всичките си ангажименти към какъвто и да било културен, обществен, социален, образователен процес. За съжаление. Да, и все пак, благодарение пък на фундацията като частно явление, тя си изпълни функцията и действително съхрани конкурса доста години, по време тежки години за културата в България. Форум е не само за, как да кажа, разбира се, той винаги има и съпътстващи събития. Има балетна академия, т.е. имаше балетна академия, семинар към него, журито, което идва, съвсем неформална форма за среща между нас самите, балетните хора от света. Много малко хора, които срещам по света, знаят къде е София, но почти всички знаят къде е Варна. И се чудят, това ли е столицата на България? Не е това. Това между другото е много интересно. Да, извинявайте, че ви прекъсвам, но аз имах веднъж един такъв разговор с един французин, който всъщност на въпроса откъде съм, от България, добре, откъде от България, Варна, балетния конкурс, това беше първото, което му дойде на ум. Нали, много интересно, защото ние сме свикнали сякаш в масовата аудитория, нали, извън вашите среди, сме свикнали да възприемаме Варна като едно място свързано с слънце, море, приятни летни изживявания, но все пак плажни. А балета всъщност дава съвсем друг поглед върху Варна. Аз трябва да ви кажа, че пък аз имам и друго наблюдение относно децата, варненските деца, което пък е свързано с вече преподавателската ми дейност и с тази балетна академия, която правя на село Марян в Балкана, Еленския. Да, това ще я кажа, че Търновско беше, нали? На Еленския Балкан. Да, обаче с колеги и приятели на шега на майтап тръгнахме да го правим и така вече 12 години.
Но моите наблюдения, аз защо го казвам по повод на варненските деца, всъщност изключително качествени деца идват от варненските школи, от музикалното училище. Това всичкото е работа на колеги във Варна, които работят чудесно, защото идват хем талантливи деца, хем мотивирани, хем добре научени. Да. И това е регулярно. Регулярно го наблюдавам, включително тук в Академията на Виенската опера балетната. Имаме деца от България и то от Варна предимно. Браво. Това се е отразило много, конкурса Варненски много се отразил на отношението на обществото, на родителите, които биха пратили децата си, но също и на преподаватели. Действително има, аз се възхищавам на моите колеги, които работят във Варна, независимо дали това са частни школи или в балетното училище или е комбинирано, но действително работят много добре и това е един от приносите на конкурса всъщност. Варна е един балетен град. Тоест, може да кажем, че конкурса всъщност мотивира страшно много не само участници в конкурса, но и подрастващи, т.е. влияе върху една бъдеща аудитория и вдига нивото и да кажем напред във времето. Да, определено, да. Определено. Сега по въпроса доколко и как жалко е, наистина, мисля, че от 2018 вече 5 години го няма конкурса и мисля, че е време държавата така пак да поеме ангажимента и отговорността си към това събитие, защото то действително е паметник на духовната култура, българската, варненската, балетната и оттам световната. И мисля, че това все пак трябва да си бъде, как да кажа, в момента има страшно много конкурси. Обаче това, че те са много, не ги прави качествени. Това са обикновено конкурси, които се правят бизнес. Те са страшно много участници, които събират такси, събират спонсорства. А в изкуството, поне в нашето, когато се опитваш да правиш бизнес от него, нямаш качество. Бизнесът, между другото, е интересна тема. Да, аз бих искал да се върнем малко по-назад, в смисъл да караме последователно по точките, ако нямате нищо против. Можете ли да дадете приблизителна информация, колко участници, нали, малко повече техническа информация за конкурса, колко време продължава, колко участници преки и непреки? Да, за непреките едва ли мога да кажа, не съм правила такова изчисление. Аз, разбира се, също не съм вътре в организацията била на конкурса никога. Участвала съм, разбира се. Първото ми участие е на 14 години. Но количеството не е мерило. Общо взето около 130 са участниците обикновено. Те са разпределени в 3 тура, 2 седмици. С доста тежка програма, но на времето, ето в времето на социализма, в днешно време, общо взето, който си плати и получи една препоръка, общо взето може да се включи в този конкурс или в повечето настоящи конкурси. Те са много. И в България има много и така нататък. Около 30 страни обикновено се включват като участници. Програмата е с или 3 падедиота, или 6 вариации, т.е. по 2 за всеки тур, или по 1 падедиот за всеки тур класическо. Има си регламент, кои влизат в репертуара. И 2 съвременни номера за старша възраст, значи в 2 възрастови групи е до 18 и от 18 до 25, мисля, че беше. Ще ви излъжа в точната техническа информация, тъй като аз никога не съм се занимавала пряко с конкурса лично. Единствено като участник и като зрител съм била, ходила съм със себе си, работила съм с деца, които са се явявали, но
Пак казвам, не трябва да се гони количество, не трябва да се гонят средства, да се гони качество. И аз мога да дам някакви идеи как това би могло да се случи като функциониране. Тоест, това, което вие всъщност в момента ни казвате, е, че Варненския конкурс на Международния балетен всъщност е най-ценен с това, че той дава качество високо и той дава един добър старт, доколкото аз разбирам, на младите балетисти, които те първа се излизат на световната сцена и които после стават звезди и разпространяват славата на конкурса по целия свят по този начин. Това е така, но за да се постигне това в днешни времена е малко по-различно от това как се е постигало преди. Това се опитвам да кажа аз, защото преди, като първи в света такъв конкурс и дълго време, и във времето, когато все още по времето на студената война, това си е било форум за буквално за политическо представяне на различните лагери. Сега това не е така, това отдавна не е така. Това отдавна не е така. Сега вече не знам с новата геополитическа ситуация, която ежедневно се променя, какво ще бъде. Но в момента, за да постигнеш качество на този конкурс, той трябва да бъде, за мен, за да е различен от другите конкурси. За да има тази стойност, с която е тръгнал, освен заради сцената, освен заради уникалната си атмосфера, освен заради привързаността на голяма част от балетния елит към това място, тъй като то е свързано не само с спомени балетни, а и летни. И с много приятелства лични. Така, напълно без да се оговаряме, ние се срещаме там, без да си правим предварителни уговорки. И то говоря не за само колегите, които са в България, а изобщо колегите, които сме по света. Както и да е, този, който някога идва като участник, днеска идва с своите си ученици или като жури, или така. Да. Но за да бъде този конкурс различен, трябва да му се направи малко по-различен формат. За мен първият тур би следвало да бъде да минава като видеоконкурс, т.е. да се изпращат видеоматериали, да се преглеждат тези видеоматериали от професионално жури, което може спокойно да бъде от професионалисти в България. Мога да дам предложение как може да се организира това. Да. Оттам нататък да останат два тура с по две падетио или две вариации по един модерен номер, т.е. да се съкрати неговото времетраене, а в случай, че държавата поема отново ангажимента за този конкурс и не се следи това, той пак ще има възвръщаемост, защото той така или иначе не само финансова, но и обществена, но не трябва, целта му да има възвръщаемост финансова. Не бива да е такава, за да може той да е различен. За да може да постига качество. Изкуството за пари някакси в един момент вече не е точно изкуство. Ако се минава на първи такъв тур, който е с видеоматериали, както например е в Лозана, един от най-престижните конкурси все още в света, балетния, минава се с такъв видеоматериал, вече приетите участници ще имат някакво ниво, като качество на изпълнение. Оттам нататък, да кажем, самите тук вече могат да се ангажират в журито, да се ангажират представители на различни балетни училища, да кажем, директори на професионални балетни училища, директори на професионални балетни трупи. Това веднага повишава нивото на кандидатстващите участници. На участници, които търсят добро училище, стипендия за обучение в добро училище или си търсят работа в добра трупа. Да? Разбирам. Това може да е и вече участниците когато си поемат ангажимента за подготовката, която не е малка, тя е тежка подготовка и костюмите и пътя,
Оттам нататъка ангажимента на конкурса е да бъде да организира престоя им във Варна, което вероятно може да се организира на фона на тази огромна легова база, която има града като курортен град, и сигурно това е възможно да се направи. Това е важно да бъде организирано. По същия начин може да се организира за журито. Тук вече, ако имаме едни по-млади хора, даже мога да кажа кой би могъл да свърши тази работа, един артистичен директор. Моята бивша директорка в Софийска опера и балет Цара Нора Кръстева, която се измори в един момент и се изпря, но тя беше директор близо 15 години. От малкото хора, които издържаха толкова години да се борят с всичко възможно, за да има националния ни балет някакво развитие и професионално да се съхрани, да има по-добри условия за работа и за развитие, да се продължи традицията. Тоест, това е човек с много опит вече и административен, и организационен, и бюрократичен, с 2-3 души, които да се ангажират като примерно от новото ни поколение, настоящата директорка, да кажем, и прекрасна балерина Марта Петкова на Софийския балет, Никола Хаджитанев, премиер-солист. Такива хора може да се ангажират като съветници и жури на предварителния конкурс. Само да уточним. Вие всъщност приемате, че времената са се променили и би трябвало държавата да влезе в ролята си да поддържа този конкурс. Наскоро, между другото, чух една така интересна идея, след като има паметници на културното наследство, защо да няма да не бъде обявен примерно такъв конкурс за паметник на недвижимото културно наследство, като по този начин държавата ще се ангажира с неговата поддръжка. Въпросът обаче оттам нататък е дали тя ще го менажира или трябва да бъде пак от частна фундация с подкрепа на държавата. Питам защо. Когато държавата управлява нещо, има голям шанс в един момент то да се изкриви, да не бъде достатъчно ефективно управлявано. Докато в частните организации това не е точно така. Какво е вашето мнение? Аз мисля, че всъщност ако този конкурс не... Защото когато той отиде като частна организация, там неминуемо става така, че сега съгласна съм, че не винаги държавата може да е добър стопанин, обаче от друга страна, ако е частна организация изцяло, тя така или иначе тръгва в посоката на това да има възвръщаемост. Ако бъде поддържана от държавата? Тоест, представете си частна организация, която обаче примерно да е поддържана от държавата. В какъв смисъл от частна организация пък да е поддържана от държавата? Моят начин на мислене е следния. В хора, които по принцип живеят в този живот, т.е. те са част от балетния живот, в момента в който те решат да го управляват този процес, те ще се държат по различен начин, отколкото държавата, когато назначи някой. Проблема е с това, че когато назначи някой, много често на такива публични административни длъжности, хората в един момент вече влизат в някаква инерция и някак си няма тая енергия, която са започнали в началото. И може до един момент да върви добре и следващия момент вече да не е толкова добре. И аз за това питам, смисъл, не мисля, че има в момента правилно решение. В момента го няма изобщо. Така че това не ми се вижда форма. Така ми се струва, че наследниците на фундацията като че ли не проявяват вече интерес към това да го продължат. Поне не виждам някаква активност в тая посока. Ето е жалко. И това е, как да ви кажа, от балет се правят пари, ама не кой знае колко. Нали, кой знае какви. И ако... Тук бих поспорил, но това е по-нататък. Да. И човек, който тръгне да го прави, не би трябвало да го прави заради финансова облага. Съгласен съм, да. Аз точно това казвам, че... В случая даже самата Сара Нора едва ли ще тръгне да се бори за това да го прави, въпреки че емоционално много ангажирана нейната майка е съвсем първия номер на първия балетен конкурс танцувала. Точно? Да. Така че тя има емоционално... Тоест това не трябва да е човек... Разбирате ли, за мен е както по отношение на ръководните длъжности, трябва да са хора, които са реализирани, които са постигнали това, което са постигнали,
сами и нямат нужда да се доказват някому за нещо, да печелят слава или пари. Това трябва да са хора, които са минали този етап на развитие и оттам нататък имат желание да направят нещо за общественото цяло. Защото някак иначе винаги се стига или до опити да се докажеш, или до опити да получиш известност, които изкривяват, или до опита да получиш пари, не знам. Изкривяват се нещата. Човек трябва някакси да е надраснал елемента на оцеляване и на самодоказване, за да може да работи за обществена кауза. Абсолютно съм съгласен, да. Всъщност, ние сме, мисля, че на едно мнение по един въпрос. Балета трябва изключително и само да търси много високо качество, т.е. ние не трябва да го обръщаме в нещо, което да звучи като машина за пари. Въпреки че пък аз съм на мнение, че балета може да има един такъв ефект върху икономиката местната, която да носи много средства, но той не трябва това да е целта. Това вече е косвен резултат от това, което се случва. Да, това ще бъде. Аз мога да ви кажа как това функционира на село Марян. Разкажете, да. Функционира така, че като се появи балетната академия, която въобще не е с такива мащаби, нали, не изобщо да говорим за такова нещо, обаче в този период се напълват всички къщи, всички в околността. Базата, където която има възможност да се грижи за децата. Идват хора да гледат спектаклите от някакви съвсем, даже не свързани с децата, идват за това нещо. Да не кажем, дори самата аз, нали, съм танцувала на село Марян. Марта и Никола са танцували на село Марян. Това са звезди, айде оставете ме мене, аз там имам някаква емоционална връзка. Но Марта и Никола са звезди, де танцуват по световните сцени. Обаче идват на село Марян за това. Значи покрай една такава малко културно събитие, за едно много малко населено място, наоколо се събира. То ще са хора, ще дойдат, ще посетят музеите, ще хапнат някъде, ще вечерят, ще дойдат. Значи, дори само това. Сега, примерно, в Елена също събитието Еленския буд. Ето, там се изсипва целият китайски народ, направо казано, в Елена, което е един малък град. Да. Тоест, културните събития привличат от туризъм, оттам съответно имат ефект върху икономиката също. Трябва да имаш нещо да правиш, не можеш само да отидеш някъде да пиеш и да ядеш, нали? Трябва нещо да се случва. Поне това са моите наблюдения и това функционира покрай той по-малко, пък в читалищата се поочистиха, пък се поуправиха, да се събират малко средства за дарения, да се възстановят, защото това са стари сгради, които също нямат кой знае каква. На практика изглежда, че с такава дейност вие съживявате, нали, едно село. Сега не съм запознат колко е било живо преди това, но съм сигурен, че вкарвате допълнително много живот в него. Да. Привличате внимание към него. Да, така че тук вече това са много малки мащаби, за което аз ви говоря, на мащаба на Варна и на самия международен балетен конкурс на световно ниво. Така че това има и имиджова страна като подкрепа. Сега аз не мога да твърдя, че задължително това трябва да е под чапката на държавата, но поне известно време, за да се възстанови, трябва някак или Варненската община да си го поеме, или, защото той иначе го няма, просто го няма. И то времето минават, нещата се забравят. Доколкото аз имам информация, Варненската община всъщност не е отказала да подкрепя, но тя е финансирала една доста сериозна сума. Останалите са били от спонсори, които в един момент се оттеглят. Доколкото знам, това беше една банка, която просто се оттегли от страната и сумата вече става много по-голяма.
И от тази гледна точка, аз съм убеден, че Варненска община, ако поиска, може да финансира, но там пък винаги възниква въпроса, а какво друго с тези пари, което нали, вече създава един конфликт Може в да се направи. общност. И Тези неща това вече вие може да повече бъде имате. Да? За това вече и вие имате повече поглед за това как би могло да се случи, но той не е задължително да струва толкова много този конкурс. Ако реално като времетраене, това, което ви обясних, той се съкрати, като брой участници на място се съкрати като време, не са нужни чак толкова много пари, колкото може би вие си мислите. Аз, да ви кажа честно, не искам да отнемам ролята на експертите и на моята роля е да изслушам всички страни и по възможност да съдействам така, че да се реализират особено пък проекти като този, които са в полза на всички. Аз се замислям за нещо друго. Кое е това, което този конкурс на нас ни носи, но то не може да бъде измерено с субективни, нали, не може да бъде лесно измерено, да кажем. Влиянието върху младежите, на международното влияние, въобще разпознаваемостта на Варна на точката на картата на света. Кои са тези неща, които той не носи? Ами категорично носи това разпознаване на града, щом до сега ме смята, че столицата на България е Варна, значи със сигурност. Лятна столица, нали? Така вече ние сме си определили. Да. Лятна, добре, но това е лятна и в България, пък иначе всъщност за хората от чужбина с това свързват много често хората от културните среди, все пак хората от средите, в които аз се движа поне. Които са свързани с изкуство. Категорично върху младото поколение има възпитателен ефект, категорично върху обществеността също е като събитие само по себе си. Също тук, примерно, може да се вземе една телевизия като Мецо канала. Ако тази телевизия се сключи договор с нея да го снима и да го предава в реално време, това също много би повлияло. Нали? Тук медиите не трябва да се... А също има и различни видео, такива формати на лайвстрим и така нататък, които могат да се ползват. Но пак не знам доколко фундацията има намерение изобщо да се занимава с това, но ако тя няма намерение да се занимава с това, мисля, че е време, поне за известно време, или общината, или министерството да си поеме ангажимента и да го възстанови конкурса. Мисля, че няма да струва на държавата толкова много, а пък вече дали трябва да е под формата на финансиране на фундация, не знам, това не мога да кажа, но това действително е сигурно и вие имате право, да, може би структурите частните функционират по-лесно. Това напред във времето тепърва ще става ясно, защото все пак трябва да знаем какви са намеренията на фундацията, трябва също така да търсим тази подкрепа от държавата, с която ние се ангажираме. Така, аз се замислям за нещо друго, понеже вие казвате, имате опит първо като участник на сцената, второ като преподавател, който е водил деца на сцената. Какво ви е мнението за базата, която предлага Варна? Тоест, ние знаем, че тази сцена е много красива, но с един не много приятен под за танцуване, включително май е и доста рисков. Не, пода задължително трябва да се слага и да се сваля задължително. Той не може да бъде постоянния под, който е на сцената. Трябва да се слага под професионален балетен или дори да се прави, както едно време имаше такива дървени като скара, която си е дюшеме, което се сглобява и се разглобява. Слага се, цикли се за самия конкурс и се маха. Дори това. Едно време си танцувахме по принцип на дървено дюшеме, което не се кове толкова, както за вкъщи. Малко по-малко се кове и е по-пружиниращо. И това върши работа, но просто той трябва да се слага за конкурса и да се вдига. Не може да е постоянно там. Това няма вариант за това.
А според вас трябва ли да се търсят и други сцени? Т.е. да има примерно съпътстващи събития, които да не са съсредоточени изцяло само в летния театър, а да има възможност и на други места да така и така, това са участници от целия свят във Варна, примерно да има участие и в различни сцени из града, които да показват и други. Това за други да се направи като фестивал, това е доста по-обемно, организационно, но за самия конкурс, мисля, че сцената на летния театър е, как да кажа, логото на конкурса. Трябва да бъде на сцената на летния театър. Да, съгласен съм, да. Говоря за съпътстващи дейности, евентуално на други на дейности. Това са, представяме си, вие казахте 130 души, нека да не са 130, да са 80 примерно. Но те са от порядъка на 7, 8, 10 дена във Варна, от които примерно имат участие в 2 или 3 дена. През останалото време те биха могли да запълват, как да кажа, културния живот на града, дори с това, което е в рамките на самия конкурс, което е участие, просто да го изпълняват в други пространства. На мен това ми е интересно. Идеята е да стигне до конкурса, т.е. да стигне балетното изкуство доста по-надалеч от тези тесно специализирани среди, които аз съм убеден, че те си пълнят сами, дори си пълнят летния театър като посетители. Има и хора, които са заинтересовани, все пак не малка част във Варна, но моята идея като човек, който има отношение цялостно към културата на Варна, е да се опитам да го разпространя, да отива по-надалеч. И примерно тези, които никога не са стигали до там или пък дори не знаят, че го има, независимо, че живеят в града, защото аз ви уверявам, че и такива хора има, да имат някакъв лесен достъп до това изкуство. Това не мисля, че е реализуемо. Даже проблема на конкурса във Варна е, че че Варна града не разполага с достатъчно зали, в които тия участници да репетират в периода, в който не са. То затова е по-добре да се съкрати малко като време и като обем на програмата, за да може да самите... иначе отказите, които се танцуват, те като отделна програма не могат да функционират. И като имате предвид, че за един балетен артист трябва пространство и под добър, освен операта, не знам дали друг може да предложи някаква приемлива сцена, ако говориме за сцена. Аз това питам, дали трябва да работим за създаване на нови сцени? Това ми е въпрос. За сцени не знам, не мисля. По-скоро трябва да се помисли за временно покритие на то, даже са правени такива проекти за покритие на театъра, което да се пуска и да се покрива и да се открива театъра, защото когато вали дъжд, това е сериозен проблем за провеждането на конкурса също. Да. Така че това категорично трябва да се направи и трябва, може би, в задните части на летния театър, поне що се касае до конкурса, там има една много миниатюрна заличка, но мисля, че отзад биха могли да се направят малко по-удобни пространства за загряване и за преобличане и понякога е проблем и осветлението на театъра. Тоест този театър е толкова уникален, че без да му се разваля това очарование на летния театър и цялата зеленина и така, има вариант да се направи спускащ се покрив, прозрачен, дори да се направи добро осветление. Това са вече повече средства. Иначе самия конкурс, освен пода, не е чак толкова, няма да бъде чак толкова скъп за организация. Това ще да бъде, между другото, следващия ми въпрос за такъв покрив на театър, защото той всъщност, разсъждавайки той не трябва да разсъждаваме само за балетния конкурс. То за всяко представление. Точно за всяко едно представление. То ще удължи всъщност и сезона и на летния театър. Ще може и в по-прохладно време, при риск от разваляне на времето, да не се проваля самата постановка. Събитието, да. Защото по принцип по всеки един спектакъл на открито е един огромен риск за организаторите. Наскоро имаше такъв концерт на Соня Йончева, мога да ви кажа, че оцелиха такова време, че хората бяха вир вода, докато и тя пееше на сцената. Беше
Интересно. Обаче тя няма проблеми да се намокри да пее, а обаче ако става дума за оркестър и няколко Страдивариуса, ама без да ви питат, просто стават и напускат и край. Ма може ли така, че Добре. стават и напускат Ами, оркестъра. да, вижте, понеже темата тя така иначе, ние в момента я започваме всъщност и не започваме, продължаваме, но да навлизаме по-дълбоко в нея. Няма как всичко да бъде изказано в един такъв разговор и аз се надявам да имаме възможност скоро пак да си говорим. Имате ли нещо, което бихте желали накрая да обобщите и да пожелаете от името на обществеността, т.е. на вашата балетна общественост, да бъде изпълнено от управлението на община Варна? Ами, да. Мисля, че мога да си пожелая лично аз и от името на обществеността, балетната, община Варна да има възможност да възстанови конкурса. Какъв ще бъде пътя? Дали чрез частната фундация, дали чрез самото поемане на организацията от общината. Но трябва да го има този конкурс. Много е така, жалко е. Малко неща имаме в България, които са толкова стойности, с толкова вече създаден имидж на световната сцена, за да ги похарчваме така лесно. Защото нещо се е случило. Това е от мое име. А иначе пък на вас искам да пожелая успех в предстоящите избори. Ако това е комплимент за вас, мога да ви кажа, че аз никога не съм се ангажирала до сега с обществена изява, така с обществено мнение да подкрепя. Бих искала да сте първият човек, който подкрепям като кандидат за общински съветник. Аз знам, че вие вече сте си общински съветник, но тъй като смятам, че много, много дълги години аз съм била абсолютно така дистанцирана от политиката, смятала съм, че е достатъчно човек да си върши добре собствената работа, да влага 200% в нея, да постига нещата в сферата, в която се занимава, и ако всеки един го прави, държавата трябва да върви напред. Абсолютно. И обаче така с това, което се случва в момента в света, осъзнах, че не може човек да не е обществено и ангажиран, да няма ангажираност гражданска, защото не става само с това собствената си работа добре да вършиш. Трябва вече да пораснем там, че като гражданско общество да постигаме общото добро за всички нас. Мисля, че всеки един българин го иска, но някак по-образованите хора се отдръпват от политиката, смятат, че нищо не могат да направят. А не бива да е така. И понеже във ваше лице виждам човек, който не се отдръпва, напротив, иска да направи нещо, сам да допринесе нещо за града, в случая за Варна, в която аз, между другото, аз не съм варненка по происход, но съм отраснала при баба си и дядо си лятно време. Те също не са варненци, но там съм отраснала и като сега си ходя в България, си ходя по-често във Варна, много по-рядко в София. Така че много ми се иска този град да има хора като вас, да имате шанса да продължите да помагате на културната общественост също, като нас. Ами, какво да ви кажа? Аз изповядвам така едно верою, че за да работи добре една публична администрация, тя трябва да бъде контролирана от активни граждани. Такива, които да искат, да изискват, да настояват и да са готови да помагат. Това е много важно. Тоест, моята логика на поведение е, че
аз наскоро го казвах, няма начин общината сама да оправи този град. Трябва целият град да се хване и да го оправи. Тоест, моята роля в тази посока е да помагам на хората, които искат да вършат хубави неща. Нали, това, аз така се държа цял живот и просто в момента така ми пасва и в тази роля. И безкрайно много ви благодаря за тази препоръка. Просто не съм очаквал наистина, но за мен е чест и дет се казва и отговорно, защото после пък човек трябва да си отговаря и пред хората, които са дали доверието си за него. Така че наистина ви благодаря много. И да ви пожелая успех и до нови срещи и се надявам пак да имаме повод. А пък, когато следващия път дойдете във Варна, ще се радвам да се видим и да поговорим вече на лице в лице и да направим така планове. Какво можем да направим за Международния балетен конкурс от тук? Да, благодаря ви и хубава вечер ви желая също така и успех. Благодаря. Успех. Благодаря на вас също. До скоро. Благодаря ви много.